seeing you. Yes, nice to see you. So it's the most big in Europe. It says its name. Sure. For this night at 7 o'clock gardens. This is Eternal Peace Flame of Chimoy, this run. And we have the same with a brother in Oslo. Same artwork. This is the second fire. First is Vostok, the second in the fire. This is Stichkov garden. Separate time. Thank you very much. Маргаритките внимателно там. Голям ден за Пазарджик, голям ден за България. Само вижте какви хора минават зад мен. Да започнем с двете дами.
Виолета Ангелова, дори искаше да я представя просто като част от екипа. Не Виолета. Ти си заместник-председател, ти си човек, който дава идеи, ти си достоен българин. Благодаря ти за това. Моля да кажеш няколко думи пред всички тези достойни пазарджики и достойни българи. Добър вечер на всички. Много благодаря за милите думи, които казахте. Това, което искам да отправя към всички вас, е едно просто послание. Послание, което ние вече над 35 години се опитваме да разпространим по целия свят. А то е да живеем простичко, в хармония, в разбирателство. И както казва основателя на пробега на мира, мирът не е отсъствие на война. Мирът е разбирателство, хармония и приятелство. Този красив момент събира днес всички нас, събира два континента, събира всички вас, които сте тук, за да отпразнувате доброто. Пазете го в себе си, опитайте се да го съхранявате във вас и нека този пламък малко по-долу ви напомня за вечния стремеж към мир. Този факел на мира е държан от над 7 милиона човека. Всеки един от тях е отправил своето послание за мир. А днес двама велики шампиона и господин Тодор Попов запалиха вечния пламък на мира, който ще остане в вечността. И вярвам, че поколения напред ще бъдат вдъхновени и най-доброто предстои. Да го покажем така. Скъпи Карл, искам този подарък да ти остане за спомен от Пазарджик. Това са... Заповядай ги вече, плес. Това са олимпийските кръгове под формата на български рози, които са направени по една специална технология. Това са истински розови пъпки, които са потопени в злато, 24 каратово, и които правят тези олимпийски кръгове. И интересното е, че те са точно 61 на брой, годината, в която ти си се родил. Това сме си позволили да напишем твоето име, да напишем от кое е това, от градините на света, от Пазарджик и годината, в която ти си наш гост. Тази златна топка е златна и е лично за теб, от мен за теб. First of all, hello everyone. Здравейте всички. Who would have thought 40 years ago when I met Sri Chinmoy we'd be here today? Кой би предположил, че преди 40 години едно момче като мен може да бъде сега? And he always talked about peace around the world and the beautiful children and people that could make that happen, and also talked about how much work it took. Винаги говорим за мира, за колко много хора трябва да работят, за да направят за децата по света. Who would have thought we'd be right here in beautiful Bulgaria? И аз съм сега в красива България. First of all, thank everyone for inviting me. Много благодаря на всички тук, че ме поканихте. You have a long career like mine, and when you retire, oftentimes you're not sure what your future will be. Аз не знам, аз имах много дълга кариера и какво бъдещето би било. You and your town have put yourself on the world map for peace. Вие и вашия град се поставите на световната карта на мира. Place years and years to come. The little children, when you're old, they'll be talking about your town because you're leaders of peace. Много години вашите деца, вие и вашите деца за напред ще говорят за вашия град. So I want to thank everyone here that invited me. Благодаря на всички, които ме поканиха. All the disciples, the Sri Chinmoy Center. На всички в
your beautiful town, this Нашият си incredible град наистина е garden. невероятно. And to be enshrined a part of it is just so special to me. И да бъда част от всичко това, от цялото това събитие е наистина голяма чест за мен. So thank you. Много ви благодаря. And also something else special. So I went to look over here because when iGroup was growing up, I was a cello player. I played cello growing up. Искам да ви кажа, когато аз растях, когато бях дете, in the orchestra. So I look forward to hearing the beautiful strings. We often don't hear strings in music anymore, popular music. So it's wonderful to hear the orchestra today. I look forward to it. Наистина нямам търпение да чуя този оркестър и челистите. So thank you, and I look forward to coming back and seeing how our garden grows and bringing friends back here to see it. But always, it's going to have one strong message, and that's the message of peace. And what better message can you have in our world today? И благодаря на всички вас и едно последно послание. Посланието е за мир. Какво друго послание може да бъде по-силно от едно послание за мир? Thank you. С разрешението на Христо Стоичков след 8 пъти по-бурните аплодисменти ще ви помоля и за 9 пъти по-бурни аплодисменти. Нека не го пестим за най-великия спортист на 20 век. 9-кратният олимпийски шампион и 8-кратен световен, величието Карл Луис. Той е тук по покана на община Пазарджик, организацията Пробег на мира, Асоциация Докосни дъгата и Издружение Младеж. Peace,